Здравейте! Има дни, в които като че ли темата е изписана някъде на огромна табела и вълнува много хора или най-малкото си задават въпроси по нея. Днес е такъв ден, поне за мен. Реших да запиша онова, което днес изговорих с няколко човека, и то е свързано с факта, че в света има и добри, и не толкова добри случвания, проявления, взаимоотношения. Но това, което бих искала да ви насоча вниманието е върху това, че всички ние, фокусирайки вниманието си по конкретна тема, в личния си живот или в обществения си живот, всъщност ние увеличаваме тази тема. И тук идва големия въпрос върху какво фокусирам вниманието си. Защото върху това, върху което фокусираме внимание, най-дълго време мислим по него, най-дълго време сме концентрирани и съсредоточени, точно това се умножава и проявява все повече и все повече. Ето защо е важно да си зададем въпроса върху какво фокусирам вниманието си. И когато си зададем този въпрос и отговора не ни хареса, то следващата стъпка да бъде: а какво искам да е? Много често тези недобри проявления всъщност са чудесна база за това ние да изясним вътре в себе си какво искаме, защото ние реално виждаме онова, което ни искаме. Така че в момента, в който видим онова, което не искаме, автоматично можем да задвижим мисловния си процес в посоката, в която искаме да се проявяват нещата. И когато задържим фокуса си, вниманието си върху мислите относно проявлението, относно това какво искаме, то тогава ние даваме шанс на новото да започне да се проявява, да се увеличава, да се умножава, а старото да изчезва бавно и постепенно, като тук отварям скоба и казвам, че това не е да се правим, че нещо не съществува, че не се проявява, напротив, виждаме го, осъзнаваме го и съвсем съзнателно, съвсем преднамерено избираме вътре в себе си какво искаме да е следващото проявление, така че то вече да ни харесва. Много е важен тук момента с мотивацията, с дисциплината и с постоянството, защото аз лично познавам много хора, които искат много хубави неща за себе си, за обществото, за близките си и за хората, за света, в който живеем. Но повечето от тях не се стараят да изградят в себе си постоянство, дисциплина, мотивация за това да пренасочват мисловния си процес в посока, която е съграждаща, т.е. в посока, в която ние да творим чрез мислите си едно следващо случване на нещо, което е много по-красиво, по-стойностно и което, разбира се, лично на нас ни допада. Ето защо това е, може би, най-важното. Дори да нямаме мотивация в определен момент, е важно да имаме дисциплината, така че когато нещо се случи и то не ни хареса, ние да го осъзнаем, че не ни харесва и веднага да кажем, а какво искаме да е. И когато осъзнаем какво искаме да е, да пренасочим вниманието си в тази посока. Какво се случва реално? Много хора искат добро, искат по-добри възможности, искат по-хубав свят, но не изграждат тази дисциплина. И обичайно в резултат на неизграждането на тази дисциплина вътре в себе си, всъщност те остават под влияние на негативните информации, на негативните новини, на негативните проявления, на негативните общувания. Тогава, когато ти останеш с внимание фокусирано в негативната посока, няма как да очакваш едно хубаво проявление.
Това, което е много важно също да добавя е, че колкото повече хора осъзнаят този факт и започнат да работят със себе си и през себе си да променят мисловния фокус, толкова по-бързо ще започнат да се променят ситуациите и събитията, както в техен личен план, така и в обществен план. Тоест, колкото повече хора започнем да се задаваме въпроса какво искаме и със своите мисли да привличаме тези, да ги каним, да ги съграждаме тези нови условия, толкова по-бързо, толкова успешно това ще започне да се случва и така всъщност ще имаме шанса да създадем свой личен живот, както и свят, в който ни харесва да пребиваваме и да общуваме и да се развиваме и всички от тези неща, с които свързваме присъствието си в живота. Много ви благодаря. Надявам се, че ще изслушате видеото и ще ви накарам да помислите отново върху какво фокусирате вниманието си и ако то не ви харесва, ако не ви харесва фокуса, тогава го заменете с това, което бихте искали да се проявява. До скоро!